Това магнитче на хладилника ти виси там от 5 години. Може би от 10. Никой не го е зареждал. Никой не му е сменял батерии. То просто виси. Ден след ден, нощ след нощ, без почивка. А сега си представи, че опиташ същото с батерия да захранва малка лампичка непрекъснато. След няколко дни, максимум седмици, тя ще умре. Значи въпросът е простичък, но всъщност е един от най-подвеждащите въпроси във физиката. Защо магнитът не се изтощава? Откъде взима енергията да държи тази снимка залепена за метала? Година след година. Отговорът ще те изненада. Защото магнитът изобщо не работи по начина, по който си мислиш. И точно в това е скрит един от най-красивите принципи във физиката – разликата между сила и енергия. Нека първо изясним нещо, което мозъкът ни автоматично приема за вярно, но не е. Ние сме свикнали, че нещо действащо означава нещо консумиращо енергия. Колата ти консумира гориво, докато се движи. Тялото ти консумира калории, докато диша, мисли, върви. Дори лампата в стаята ти изяжда електричество всяка секунда. Затова инстинктивно предполагаме, щом магнитът прави нещо, държи предмет, привлича желязо, значи трябва да харчи енергия за това. Но не е така. Магнитът не изразходва непрекъснато енергия, за да поддържа полето си, за разлика от крушката, която непрекъснато консумира електричество, докато свети. И за да разберем това, трябва първо да разберем какво всъщност е енергия, а не какво си мислим, че е. Енергията, най-просто казано, е способността да извършиш работа или да предизвикаш промяна, да преместиш нещо, да загрееш нещо, да ускориш нещо. Ако бутнеш количка нагоре по рампа, изразходваш енергия, защото променяш положението й. Изразходваната енергия причинява движение, топлина, светлина, някаква форма на промяна в системата. Ключовата дума тук е промяна. А сега представи си, че количката е спряла на равна повърхност и просто си стои там. Тя не се движи, нищо не се променя. И познай какво, не е нужна никаква енергия, за да си стои неподвижна. Именно тук идва втората концепция, която повечето хора бъркат с енергията. Виж тази книга върху масата. В този момент действат две сили върху нея. Гравитацията я тегли надолу, а масата упражнява опорна сила нагоре, резултат от електромагнитното взаимодействие между атомите на масата и книгата. Резултатът. Книгата не мърда. А сега въпросът. Колко енергия харчи масата, за да държи книгата неподвижна час след час? 0. Масата не е батерия. Тя не работи, за да устои на тежестта. Атомната й структура вече е такава, че противопоставя сила на гравитацията, без да губи нищо от себе си. Това е разликата между сила и енергия. Силата е взаимодействие, което съществува заради структурата и природата на нещата. Енергията е това, което се изразходва, когато нещо всъщност се движи или се променя под въздействието на тази сила. Тук вероятно се сещаш за нещо, което не се връзва. Ако си държал тежък куфар неподвижно за минута-две, знаеш, че ръката ти започва да гори. Изморяваш се. А куфарът дори не се е помръднал. Значи все пак се харчи енергия, за да се държи нещо неподвижно, нали? Да, но не заради физиката на силата, а заради биологията на мускула ти. Мускулите не са като маса или магнит. За да останат напрегнати дори без движение, милиони мускулни нишки в ръката ти непрекъснато преминават през цикъл на свързване и отделяне, така наречените напречни мостове. Десетки пъти в секунда във всяко влакно, а с милиони влакна работещи едновременно. Ефектът е огромен. Всеки такъв цикъл изгаря гориво, наречено АТФ. Тоест, умората ти не идва от закона на физиката. Тя идва от факта, че си жива тъкан. Масата под куфара няма мускули.
Няма клетки. Тя просто стои с твърда, неподвижна структура, която не се нуждае от никакво презареждане, за да устои на тежестта. И магнитът е точно като масата, не като ръката ти. Магнитното поле работи по абсолютно същия принцип като масата, държаща книгата. То не изпраща енергия непрекъснато навън, за да привлича желязо. То просто съществува, като свойство на самия материал. Структурата на магнита е такава, че създава поле около себе си, точно както масата има структура, която й позволява да устои на тежест. И тук идва естественото сравнение, което прави нещата кристално ясни. Земята дърпа Луната към себе си с гравитация от милиарди години. Луната обикаля около нея непрекъснато. Никой не подхранва Земята с гориво за гравитация. Гравитацията просто е свойство на масата й. Магнитното поле е абсолютно същото. Не е процес, който тече. То е състояние. Но защо желязото изобщо има това свойство? Отговорът е на ниво атоми. Всеки електрон притежава нещо като собствено мъничко магнитче, заради квантово свойство, наречено спин. Важно е да поясним, електронът всъщност не се върти буквално като пумпал. Това е просто удобен образ. Спинът е вградено, квантово свойство на самата частица, което просто идва с нея. В повечето материали тези мънички магнитчета сочат в случайни посоки и се неутрализират взаимно. Но в определени метали – желязо, никел, кобалт, цели групи от атоми, наречени магнитни домейни, могат да подредят своите магнитчета в една посока. И когато милиарди такива домейни сочат синхронно, резултатът е магнитно поле, което усещаме с ръка. Ключовото е следното. Това подравняване не изисква постоянна енергия, за да се поддържа. То е просто структурно състояние на материала. Точно както подредените тухли в стена не се нуждаят от енергия, за да остават една върху друга. Веднъж подредени, те просто си стоят подредени. Но чакай, казваш си, ако местя магнита, усещам съпротивление. Значи там има енергия, нали? Точно така. И ето къде е финият момент. Енергия се изразходва само когато нещо действително се движи или променя под въздействието на магнитната сила. Работа има само когато силата предизвиква реално преместване. Ако дърпаш магнит от метална повърхност, да, харчиш енергия, защото местиш нещо физически. Но самото поле, докато магнитът седи неподвижен на хладилника ти, не работи. То просто съществува и придърпва снимката към метала, без разход. Ако магнитите непрекъснато губеха енергия само защото привличат предмети, магнитчетата на хладилника ти щяха забележимо да отслабват само след няколко години. Но това просто не се случва. Сега вероятно се сещаш, но чакай, магнитите наистина понякога отслабват с времето. Значи, не е ли това доказателство, че харчат енергия? Не съвсем, и това е важна разлика. Ако загрееш магнит достатъчно силно, удариш го многократно или го изложиш на друго силно магнитно поле в обратна посока, той може да загуби своето подравняване. Онези милиарди домейни отново стават хаотични. Но това не е изтощаване от употреба. То е физическа дезорганизация, причинена от външно въздействие. Не е като батерия, която постепенно се изпразва просто защото работи. Има и още един детайл, който си струва да знаеш. Не всички магнити са еднакво трайни. Простите феритни магнитчета, тези на хладилника ти, губят на магнитеността си изключително бавно, практически незабележимо за човешки живот. По-мощните неодимови магнити, използвани в индустрията, всъщност бавно губят част от силата си с десетилетията, просто много, много по-бавно от батерия. Но и в двата случая магнит, оставен на мира, при стайна температура, без удари
и без силни противоположни полета. Ще пази на магнитеността си толкова дълго, че за човешкия живот това изглежда практически вечно. Всъщност съществуват магнитни материали в скали, стари милиони години, които все още пазят своето магнитно подравняване от момента, в който вулканична лава е изтинала. Това е начинът, по който учените изобщо разбират как се е движило магнитното поле на Земята през историята. Тази разлика между сила и енергия не е просто трик на природата с магнитите. Тя е навсякъде около нас. Гравитацията държи планетите в орбита от милиарди години, без гориво. Химичните връзки държат атомите заедно в масата пред теб, без непрекъснат разход. Природата е пълна с състояния, а не само с процеси. И магнитът е, може би, най-осезаемото, най-достъпното доказателство за това. Нещо, което можем буквално да държим в ръка. И така, следващия път, когато погледнеш това малко магнитче на хладилника си, спомни си. То не работи. Не харчи енергия. Не се уморява. То просто е такова, каквото е, атомна структура, замразена в подредба, която тихо, без усилие, продължава да съществува. А батерията до него, горкичката, тя наистина работи. И за това, за разлика от магнита, тя ще спре. Природата не винаги действа чрез усилие. Понякога тя просто е. Ако видеото ви е харесало, лайк и абонамент са добре дошли. А ако има нещо, което ви е интересно и искате да разберете повече, пишете в коментарите. Избирам най-интересните въпроси, на които мога да отговоря добре, и понякога ги превръщам в следващо видео.